Тише, за къде сме тръгнали? Към центъра. Тихо да дропнем едно хоро, защото още не са обаряли, че булката начака в градинката. Пари нямам, гледай. Гледай, наско, гледай. Имаш ли валя? Ей, то с нямат валя, аз къде съм тръгнал? Нямаме пари, вече. Като излезе в градинката се обарят. Нищо да дадат. Ами да седат там, бе. В стиклята имат булки, на килограм имат бели, руси, черни. Че чакаме на център. Мотами ли са? В стиклята ми се обаряха, както имало торта макетта, имало и булка истинска. Чакайте на светофара, на подлеза. Имам 5 лева, ще ви дам сега. Разбраваме се и ми дъжд продам и 5 лева ще дам за булката, ще начака на подлеза. Идваме! Идваме! Чакай, пари имаме! Тук имам, бе! Аз имам, бе! И тук няма! За 2 буркана мед съгласа ще я даде. 2 буркана какъв мед? На балдата 3 точки. На жената и на нея 3. Детко, добре дошъл. Кой да избера? Тебе! Тебе изберам! Абе, довиди! Имате вече официално лавлиенска снаха, бе! Така хубава снаха идва у лавлин. Кое е излага, Манова? Вие без пари я дадахте, трябваше да черпите 3 дена. Бе, отзади, какво го слушат? От тук нататък пише му живота му. Ще има снимки за Фейсбука. Кума жаден, какво да ви кажа? Кума е жаден. Само толкова малко пари ли даде, бе? Кое има? Даже бяхме предвидели малко по-малко. Добре, чакай. Ти продади ми да на 10 лева калкулай. Тук само чиники, брата. Ето. Бета ли? Да се прибера аз паричките. Кой пари има? Какво направите с, бе? Те не се заиграха те с младите, бе. Ще се заиграят. Не, те фанаха за бомба. Vai da cima de comer,